този филм? Колко време сте го правили? Ми, то откъслично, обаче доста дълъг процес беше събирането на материал и някакси се витаеше по някакви... Ние всъщност вечера след дискусията тук с публиката си дадохме сметка, също се зададе този въпрос. Ние всъщност стартирахме дейността на активист с VR. Ние създадохме активист 38 2008 година и 2009 вече бяхме в клуба. Всъщност и първата ни субсидия въобще като компания дойде от Европейския съюз, беше за проекта Звяр. Ма не бяхме в клуба заради филма, естествено. Не помислите, че нали, просто така се случи щастливо стечение на обстоятелствата, че си позволихме това пътуване. Съвсем странични причини. Да, но си заснехме цялото пътуване. Един месец бяхме там. А пък после започнахме да ходим по форуми и да представяме проекта. И буквално имахме доста дълъг период за финансиране. През това време сме го работили. Но след като ни казаха, че трябва да изчакаме в НФЦ, кандидатствахме 4-5 пъти ни не даваха субсидия, след това ни приеха вече. Имахме медия зад гърба и много пичели по европейски форуми. И те ни казаха, искате ли да изчакате една година или сега ще вземете 50%. Две години или 50% взимате сега. Ние ще изчакаме, през това време ще се упражним с друг филм, защото Звяра ми беше първи дебют. И ние се упражнихме с Чичо Тони. Всъщност Чичо Тони излезе и когато стана цялата... целият скандал с Чичо Тони. Ние буквално работихме с VR денонощно. Значи 2014 година и 2015 беше сериозната работа. Тръгнахме с VR като комунизма, като социалистическата система, а всъщност VR се казва разработката на моя дядо, който също е мой дядо, но весело ми играе, че е неговата внучка. И беше много хубаво, защото ние обикаляхме из Европа с този проект, нали, как ще го громим с VR-а. И по едно време, като се върнахме да снимаме тук, отворихме досието и то се казва с VR, нали, но беше много хубаво това. Беше март месец 2016 на София Филмфест и тогава направихме в партийния дом, така решихме да бъде... Беше доста успешно, защото имаше някаква такова почти мракобесно усещане. И хората така бяха ударени от една страна от полюлейта на партийния дом, от една страна от това. Първото изучено, това не те е било сега наскоро. Сега беше, да. Не, сега беше. Беше на 26 май, точно един ден преди отчитане на жертвите от комунизма на Белене. Което не знам дали е направено с цел. Може би, не ги подценявай се. Може би, да. Направено с цел. С много голяма радост ми се обади Седа, че точно тогава програмира филма след Панорама. И аз не можех да кажа не. Бяхме много доволни. Казахме някакви хората да са навън в това хубаво време. Ето точно май тогава бъде. Не, защото те обикновено ги пускат в 2 часа такива филми. Така че не беше добре. Но ние се разправяхме дълго време за предишния ни филм Чичо Тони. Аз всеки път звъним и двете и викаме сега кога ще пуснете Чичо Тони. Защото там пък не го пускат. Вече трета година. Трета година не го пускат и ние вече, нали, Севда ни каза, айде да ви пусна този VR, да млъкнете, нали, един вече. А вие след като пуснете VR, ще млъкнете или ще видим и Чичо Тони по националната телевизия? Ами, ние млъкнахме, обаче Чичо Тони едва ли ще го видим. Тъй като сега пък правим трети филм с тях и ние като едни мижитурки ще си млъкнем. Не, действително имаме Чичо Тони, не показването му е въпрос на, как да кажа, на принцип някакъв, защото това показва цензура един вид. Обаче и ние също правим някакви загуби, тъй като телевизията плаща авторски и ние можехме да имаме някакви, да се почерпим, нали, деца. Но няма да го пуснем. Роднините. Всички са убедени, че ние сме в съд. Ние не сме в съд, всеки път се крещим с прависката. Казва, тя ни пише писма, че сме в съд, ние пишем ответни писма, че не сме в съд. Никога не сме били. Обаче то така тръгна слуха, нали, с цялата гилдия. Знаете, че повечето кинаджи мислят, че постоянно се съдим с някой.
Нямаме толкова пари. Мога да кажа, че доста автентично, нямам с ръка на сърце, нямам нито една реплика, която съм си измислила или не си спомням или не съм прочела в досието. Тоест, нямам, много е честно цялото нещо. И всъщност той каза, не може един свещеник да не каже на внучката си за Исус. За Исус, няма как. И аз викам, и само си помисли, внучката отива и го изтропва на детската площадка или пък примерно не знам си какво. И той вика, ей, аз така вика с един бинокъл. И какво беше ти разказа? Царски бинокъл, вика, идваха у нас милицията. Сабя. Сабя, да. Баща му бил в царската... Да, царски офицер или нещо такова. И той се похвалил в училище и дошъл там милиционер да ми тропа на вратата. И той каза, да, и аз така се похвалих, че имаме царска сабя. Но имаше и друг момент, той каза, не, добре, айде сега, това е най-очевидното. Дай да видим защо тогава, може би, изчете страшно много литература и ни пращаше 2-3 дена. И накрая каза, вероятно, истински праведният човек трябва да даде шанс на всеки вярващ да повярва в Исус в определен момент от живота си. Тоест, не може като си дете да вярваш в Исус, нали, не автоматично трябва вярата да се отгледа. И това е всъщност най-правилният отговор, може би. Няма... Много години сте била, когато дядо ви е разказвал всичко това, защото имаме сходни съдби, ми беше безкрайно интересно. Бях доста, си спомням, че вече 11 и така доста ме интересуваха тези и религия и всичко, и какво се шушука и кой е той Исус, защото буквално ти го чуваш като някакво, нали, бабите се кръстят нещо, нали, пък после дръпват перденцата, ни такива неща, както и за горяните съм израснала, цялото ми израстване се за горяни се е говорила, ама да не кажеш на някой, нали, смисъл. А научавали ли сте от други хора? Не, чужди хора, кой е бил дядо? А от други хора, да, също имах и много... Защото има така драстичен момент, когато от другата страна някой, когато си малки, нали, ти кажат, вие не заслужавате ни хляб, защо не ви доубихме? Да. Точно така. И тогава вече почваш да се питаш какво е ставало. Защото моят дядо е бил герой от Втората световна война, фелшер, спасявал е хора и е бил по-късно командир на горянски отряд. Но аз започнах да научавам тия неща много късно, докато нареда пъзела. И точно този сблъсък беше, бях малко по-малко от вас, с една жена. Аз отивам в селската фурна, за да закупя хляб с купони, защото така беше те, които работиха в ТПС-то, там правят дядо, пример, някой да закупя. И нещо казаха ми, защо този студент хляб, дайте ми топло, дайте ми бата хляба да се пресни, ние сме две семейства. И отсреща жената, която продаваше хляба, която се оказа после, нали, една много активна комунистка, каза на теб, нищо няма да ти дава и така. После да питам, какво се случва, не? Да. А после децата неново не трябва да носят вината на родителите си. Защото всъщност това беше също много интересен момент. Ние много държахме на Бокова във филма. Нашата монтажистка каза, не се занимавайте с това. И викаме, хора, просто не може всичко в този филм. Викаме, да, обаче на Бокова много държим. И тя си тръгваше нещо, имаше, и ние се слагаме Бокова в монтаж. Тя е изрязала, ние си я връщаме. И така караме ваната и си искаме, си я напъхаме, тя ни тежи, обаче си я пъхаме. Нищо, че викаме сега каквото идея, тя добри не е обяснена за чужденци, които не знаят. Няма как да свържат как от... Репликата имаше кръв до колене в канцеларията на директора на затвора, през кръв в нейното лице и от нейното лице в петолъчка. Няма как да го без това да се артикулира като реплика, изведнъж така да си правиш ти такива карикатури. Обаче всъщност ние много държахме на това да посочим с пръст тези деца, защото те в крайна сметка носят тази вина, че те работят срещу това, това време да се учи в учебниците. Не можеш да пропагандираш образование в света и изведнъж да не си даваш сметка колко много
неща тук се прикриват. Само това, за тях да се работи против истината, против демокрацията, кауза и до ден днешен и за внуците и за децата на тези хора. Те не са, няма покаяние, няма промяна. Те на тях им се дава да управляват. Това е просто примерно. Това е проблема, защото ако един ми дядо болярин не бил бит преди аз да се родя. А вие не го помните? Аз няма как да го помня. Те другия ми дядо е бил в лагер 3 години и половина в Берене. И беше жив и починал по бащина линия на 92 години. И той не се страхуваше да ми казва нещата. От един момент нататък. Супер. Така че всичко това, което вашият дядо казва за какво се случва по лагерите, по затворите, това е абсолютно така. Верно, има живи очевидци. Само че лошото, че ние в момента трябва да стигаме до истината, чрез документите на палачите си. На палачите си. Казвам на си, защото трето и четвърто поколение ще бъдат белязани по един или друг начин. Историята така или иначе винаги се пише от палачите. Да, обаче, когато трябва да намериш едно свидетелство какво е било, те са устните свидетели на тези хора, които години наред ги виждам в Берен или които ги има в тези филми, които са правили. Не е така, защото като помислите палат в Чехия и в Унгария, те са огероилизирали техните движения и прашка пролет и това за горяните ние какво сме направили. И т.е. ние съвсем вече като някакви пигмени тук реагираме. Как избрахте местата, които да и съм в една група за демонтаж на паметника и 6 години нямахме подкрепа достатъчно обществена или от държавни институции да бъде демонтиран, защото те ни обвиняваха, че едва ли нещо го взривяваме. Не, нямаше такива неща, естествено, да бъде демонтиран, а пък съвременният наш музей на социалистическото изкуство по-скоро е в негова пасва на социалистическото. А ще бъде ли демонтиран? Не. Няма такива шансове. Защото чакът се демонтира победителя. Съветското не е лапсус, не е случайно. Руското посолство е лично заинтересовано да не се пипа този паметник и да се наблюдава. И хората, които сме били в тези групи и на протестите, но получихме международното признание, когато направихме розов и написахме България се извинява и така нататък. Това самата е поне тази високата част, защото тези фризове те имат художествена стойност, Борис Ангелушев. Но каквото и да е, не може да има художествена стойност да един такъв паметник в чест на нашия окупатор, да пише глупостите та вся власт съветам в един край или че благодарност от целия български народ, от кой народ това унизява националното ми достоинство най-малкото и на вас всички. И поругава паметта на хората, които са загинали за това България да бъде една демократична страна. Всъщност най-лошата пропаганда е талантливата пропаганда. Точно така. Да. Защото между морала и таланта има голяма разлика. Вие познаете много добре, че не всеки човек, който е талантлив и морален, и обратно, не всеки човек, който има висок морал, може да бъде гей. Ами, кажете един въпрос, пропуснахме. Аз това се чудех, понеже казахте за прашката пролет и има такива политики и в Румъния могат да се търсят паралели, и в Полша могат да се търсят паралели, в Германия с някакво приемане по-скоро на травматичната история. Защо изключихте всички тези примери? Просто няма нито един такъв филм. Има, защото в парламента, нали, човека каза, че ние сме последната държава, дори Албания е пред нас. Да, в този момент, да. Някак си в общия ред на мисли, наистина се оказваме доста назад в тези така наречено прочистване на близкото минало, което румънците, ама те имат и литературата и са колко милиона и ние, не знам албанците колко бяха, ама ние като най-малки, като най- бързо изчезваща нация и... Примерно нямаше интервюта или някак си не беше представено така, както да речем моментите в Куба или в Гърция, нали, не беше на такъв паралел по-скоро. Да, ясно. Просто е чудесно, защото... Един французин изкочи на едно представяне, че не може така да си казваме, че ние сме, че видиш ли в България е първото антикомунистическо движение. Какво казахте ви?
То стана голяма разправия там. Те, и ми викахме. Беше, викахме си малко, но то беше в, не беше пред публика, така че. Но той излезе с някакви на, нали, движения от 20-те години, което естествено, нали, естествено. Той беше руснак. Руснак француз. Също кого се съпротивлява? Еми, болшевиките все пак, нали, там. От Париж. Какво следващия ви проект? Комедия, ментален ли? Не знаем още. Ами, много сме в ранен етап, за да кажем точно как, как ще се оформи. Имаме някакъв. За съжаление нямаме веднага излизащо. Ние се искаме да сме... Мислим се, че сме много фини и сме направили нещата по... Не е толкова драстично, а пък се става някакъв голям, голям скандал. Аз знам... Същите думи, които чувахме за Чичо Тони, абсолютно бяха идентични, могат абсолютно да се цитират. Все едно са, че ние не сме документалисти, че документалното е документи, че това е някаква измишльотина, че ние сме манипулация, лъжа. И, че се лъжем. И всички тези неща, абсолютно, и може би в... Така си давам сметка, че всяка една област в независимо икономика, изкуство, политика, тези хора така по този начин говорят. Те те сочат с пръст и казват, че ти, казват, че не ставаш, че, не, че ти не ги казваш нещата с истински ти имена. Аз бих ви дал един съвет относно този филм. Може би е трябвало да върнете малко повече внимание. Не толкова се фокусирате само върху БСП, защото проблема не е само БСП и ще повече повече се висят. И в другите партии има доста хора, които са зависими. Вярно е, че те са еманацията на това нещо, но проблема не е само това. Но то не е партиен филм. Не е партиен, но те бяха назовани с, като партия. Другите, не, но това е големия също... проблем, не е ли, на прехода? Вие колко сте голям? 28. Ами точно това е проблема, че хората не си дават сметка, че всъщност само БСП е проблем. Всъщност да, БСП е разрешение по-напри другите там. Но то се е раздължило други. То се е раздължило, БСП пак ще почва да става, не се знае. Имаше нека, някой беше... И точно, извинявайте, ключовия проблем, точно когато се преименува. Това е един от направо основите на, на провала на прехода. Как БСП и БКП, само те. Същата тази Бокова, не знам сега. Началото за кръстяните, съжаляваме. Същата Бокова в Народното събрание отива ги кръщеше, защитавайки от името на БСП, защитавайки цялото минало партийно и до ден днешен 125 годишната партия. Всеки, който излезе от БСП, значи активите и пасивите трябва да и носи. Не, освен това, те са забранени, те трябва да са... В Литва са забранени, много, в Латвия са забранени. Това е забранени. Много ми хареса, че присъства толкова. Супер! Те са забранени тия партии. Те не съществуват. Няма, няма литовска социалистическа партия. Не, няма идеята ми беше по-скоро, че... Както виждате, правителството се менят, управляващите се менят, някои хора... Ей, хората се менят. Въпросът е Певски, си остава и днес. Така че има и... Модела като цяло е грешен. Аз не отричам, че те са в първо основата на проблема. Както виждате и днес, Певски не е по-особен преди 4 години, даже може би после. Да. Днес не управлява Певски, то официално. Това е рожба, Певски. Това е рожби. Те и повечето хора по другите партии са рожба на БКП. Да, ами майче, а да, казват ми да. Значи ще ходим да пием. Супер, бе.